Здравейте хора, аз се казвам Анди и днес в YouTube, къде съм качил в YouTube канала, ще го кажа, ама гледайте профила. Това е мой YouTube канал. Тук да цъкате в профила ми и тук на филми. Тук в канала ми е завършен на клипове. Ето на това. Вижте, това е в моя канал. Здравейте, аз се казвам Анди и нов канал, като го пускам в мой канал, като в YouTube пускам. Значи, искам да ви кажа, че в YouTube канала, в TikTok мога да пусна, в YouTube. Ако искате, преснете лайк на това видео. Здравейте, Такъв лайк на това видео. Ако не искате да щакате това видео, сега ще имам на Сърсив моята игра. На Сърсив игра. Това остава още малко зле. Малко. Много. Добър ден, доктор Рамдали, Ветори. Как е станало? Добър ден. За сега, след първоначалния оглед на нараняванията по тялото, всичко води до извода, че смъртта е настъпила след падане от голяма височина. Според вас злополука ли или самоубийство? А според вас как мога да знам? Да не съм ясновидка. Оцветала съм се с кръв,
Вземаха ме. Много не се сърфа съм го правил сега. Вече. Ми хора, това беше от мен. И праскайте ни лайк. И от мен чао.